Здравейте YouTube и VBOX 7. Аз съм Bulgarian Boss, а това е моята кандидатура за Darkcraft, сървъра на Bulking. На Bulking за Starplay, извинявам се, защото след малко ще правя ще снимам и ще правя и друга постройка за сървъра на Bulking, така, извинявам се за рекламирането. Така, тук е дърци, там имам една постройка, и не ми се получи. Щях да я правя, обаче се отказах, викам направо само имението да снимам. Това е моето имение. Така, ето нормално, декоративна градинка. Не съм си играл долу много. Те за пода, така, тук отстрани оградата. Тук вход, тук басейн. Тук още една, нали, такова декоративно. И тук като огън, нали, там да седиш с приятели, да си говорите тя нататък. Тук шезлонг, нали, там лягаш, се пичиш. Така. Сега ще влезем в къщата. Така. Ето е къщата, какво представлява отвътре. Тук малко, нали, глупости рандом. Тук направих импровизиран честрум и тук печки и т.н. вижте. Някакви рандом айтеми сложих, така, тук честрума. Така. Така направим, тук втори етаж. Тук е леглото. Извинявам се. Леглото, тук пак да седнеш там, си гледаш навънка, си четеш книга, нещо. Тук отново, нали, там сядаш, слагаш краката. Тук ще да правя игрище, нали, за волейбол, обаче се отказах. Така. Сега ще ви покажа още веднъж отвън. Тук имаше вход, но го запуших, за да не влизат крипъри, така, защото отивах там да правя нещо и като се върнах, тук те беше гръмнал един крипър. Просто саднах тотално. Тук мини фермичка за тикви. Е така. Вижте тук. Така. Ето отново къща отвън. И така, това е от мен. Чао.